А, за това нещо там говори, нали? Как трябва да стигна до там, по дяволите? Луда ли сте? Това е адски далече. Ама адски далече. Луди са, нали? Напълно луди. Е, аз съм по-лудя, така че съм съгласен на плана ти. Така че е, това ще боли. О, не заболявай яко. Ей, пътя ни тук даже е готов. Всичко е избрано и готово. Е, uh, така. Е, а виж колко ми ни изправям път тук, мога да стичам по него. И това ще боли. О, oh, не заболя, защото паднах върху мекичко. Ой, да защо тук. Тук. Предполагам, не знам какво друго. От къде да може да се мине? Да, от тук е да се мине. Няма лошо. Нека погледнем отзад. Това зло ми се хвърли за Нека да се са идиоти. Така. Искам да се закача за там. Мога ли? Мога. Success. Тук е пълно с. О. И oh, нищо не, не си чул. Чу това. Чао, чао. <laughs> Аз съм лош човек. Добре отиваме на там. Тия няма да вират нищо, защото съм слапи, негри. И мога да се хвърля тук долу. Това е много... <gasps> Май да да го изпусна. Това е много рисковано, тъй като да... А! Гърмяш зомби! Факин хел! Вие големи дозари. Ей, тук съм бил вече. Това е лошо. Тук съм бил преди... Самолети пак минаха, яко. Ей, дай ми това. Батерии... Това са туалетни, нали? Тук няма зомбите. А! Ей, това търсех! През цялото това скапано време търсех това нещо. Има ли още такива? Дай ми още едно. Да. Дай ми... О, ес! Ес, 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 супер. Точно както каквото доктора поръча, така къде... А, ето тук е пътя. Отвори, и надолу. Ай, виж, тук има такова за локпикинг. Нека да го отвориме, защото съм добър с това нещо. Той каза, което не може да го отвори половин час. Ау! Добре. Така, не, така, така. Не, никъде не... Ай, че тук подава малко. Йес! Yes! Отзели го от втория път. Да, отзели го от втория път. Приема се, приема се, приема се, приема се. Имаме някакво на мъчете и кафе. Ще взема мъчетето, защото изглежда да се сбие много демич. На тук или ли сме надолу? Ей, тук има нещо. Ma nie mogę tego utworzyć, mi. o jaka ciężka jest Ej mi se, go przeżywiesz Kto mamy tu? U mnie umrzał zombie I... to <grytanie> A ja właśnie jeszcze taka ciężką, jak? Słuchaj, już, nie wiem jak zombie żeby to zainteresowało w, w momencie no Nie mogę, coś słabiej na igry. ja Jaha To nie znam, Сърозно няма нищо тук отдолу, няма нищичко, а има и такава тук. Нека да обърна всичко, което мога и да влизаме в Силърс, предполагам. Това не ми изглежда като най безопасния начин, ама честно казвам не виждам друг, така че... Съгласен съм с Стави. И заради точно... Оу... Oh. Това ми прилича адски много на Мираз да сеч в момента. Това <тълък> го сравнявам с толкова много игри и нямам никакъв звук в играта в момента, като цъкам кил. Къде ми е звука? Бе толкова тихо, никой не съм се сега бе толкова тихо. Имам някакъв сонар около себе си ми кефи. Сонара... А, сонара ще не да всичко, е нали? така? Супер, най-добрия сонар. О, oh, това е лохпикинг карт. Oh, любимото ми. Оу, oh. оцелихме го! Ей, hey, за малко. Отваря се йес, себе. Гъст, така. Я да видим колко неща наплюскахме тук. Така, ти си нормално опен, така. Имаме някакъв <съща> Буквално на аерозол, омага. Oh, Имаме лог пик. Минем, нека да пробваме харда. Пак. Що да е розовко. А, не е така, не е така. Сега проме правим... Така, така, не, така, не, така, не, така. А, ето така е. О, малко по-вдясно. Точно, браво на мене! Отваряме ти тебе сега, да видим какво имаме тук. Имаме готино мечете, което е много безполезно. Е, ми ще вземе това нещо и това сигурно не ще го вземе. Ремайната му. О, мога да крафта нещо ново. Това е ако. Така, ти беше доста лесно. Те от втори опит отворих, защото си безполезен буклук. Кои са ти звуци, които чувам тук отдолу? Това има някакво хубаво мъчете. Това мъчете би е повече демич от мачетето, което вече взех тук, що? Няма лошо. Еми нещо друго тук? Не. не. Не има всъщност. Не няма. Ето това ми трябваше! Yes, cos. Дай така. Че звуци не са много окуражаващи. Ама хич даже. Така... А, вече се прави това. О, не. Спак, пак спря. <гълзвър> О, боже мой! баба! <съща> помпа! Дай, някой ми каза, че бях изпуснал помпа, но... О, сега намерих, така че изяща се. А, ти беше малко демич. О, имам помпа! Което няма помпи. А, помпи патрони. Това не е шутре пиятски много демич. 15 000 демич. Къде има патрони за това бакук? За това бакук, за това бакук. Ти ме имаш патрони. Дай ми патроните си. <гълзвър> Десет 10 патрони имам. Да, някой ми каза, че бях изпуснал такава помпа и, и, сега вече намерих така, че изящ се. В коментарите постоянно ми спамехте, че съм изпуснал помпа. И знам, че е изпуснах. Не, също не знаех, че е изпуснах, но към... вече знам, така че ей. Доста хора са живяли тук. Това не ми харесва. Къде? Къде? О, не, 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 това пищащо дете. О, боже мой, не! Не искам! О, фак, тия са големи до стари малките. А ще се мре тука. Или аз ще, ще умра от страх физически в реалния свят, или ще умра в играта. Това ми харесва. Чувам нещо. А, от всичко, което мърда ме стреска! Добре, ще свърш шалките, само една секунда. Така е по-добре, нали? Е, така е също засяващо. Ох, тук ще има нещо ужасяващо. Ау! Така, ти умри, умри, умри. Уф. <съща> Си просто отвратително. Това са зомбита. Това е голямо зомби. Какво по дяволите е това? О, oh, фак! Може се скъса да повръща обаче. Това е лошо, нали? Умрете, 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 умрете. Тази помпа прави 15к <сък> демидж. Ти си горящо зомби! Я, пукни ти! О, факин шит. Ще се мре! Да фак, това зомби мина през мене? Къде е зомбито? Не го виждам! <съкък> мина през мене. Ох, нямам стамина, нямам стамина, нямам стамина. О, oh шит, нямам стамина, нямам стамина, нямам стамина, много зомбита! Нямам никаква зомбита, нямам никаква зомбита, нямам стамина, иска да кажа. Ох, нямам много хелт. Добре, хилни се набързо, набързо. Добре, обърни се така. Готов се да забиеш, така, нали? Готов си, готов си, си. да ги пориме. Така, умри. О, фак. Бягай, бягай. Бягай, не са умрели. Здрасти, така. Ай, как се качи тук толкова бързо? Дайте, дай то пипам сега. Тук има още на зомби. О, и двете ги нокатирах. Изях, че се букуци. О, има още две зад мене, нали? Така, ти умря. Има едно зад мене. О, не, няма зад мене. Не, е зад мене било, да. Здрасти, чао. Така, остана без глава. Окей. Okay. Внимателно. И ти. Обираш, бе. Ау, факинг шит, букуци! Тук има такова ковчеже, което трябва да убера. Дайте го. А, шайзе, за шайзе, за шайзе, за 60, шай, Здрасти. А, така. Ей, бутнахте! Искате бутна на тебе! Букук! Пукни, бе! Така, сега ми я вещи тука. Как не те ударих? Как не те ударих? Добре, умри! Какво друго да им кажа? Освен умри! По-внимателно трябва да се справям с тях, зомбите. Защото иначе ще си пуквам яко. Ау, ау, ще ви скъсам! Така, добре, ти умри! Така, за начало! Така, за начало, е, че няма план какво да направя. Тук е пълно с капани зомбита и ще мъра. Добре. А, не, лошо, много лошо. Така, скочи, скочи, скочи. Скочи. Ай, така, бързо. Във въздуха съм. Не ми пука. А, медикит. Ох, напри медикит. Моля ти се. Напри няколко медикита. Не, не, не. Напри няколко медикита, казах. Така, медикит. Още медикит, не, не маркирай нещо друго. Искам медикит да маркираш. Благодаря ти. на мишка. Ето ти още медикит да си имаш и сме готови. Сега, хилни се много бързо, много бързо. А! Добре, добре, живи сме. Живи сме. Това е важното. Факинг си голямо! О oh, фак. Как трябва да го убивам сега? В маза да ги убивам. Fuck. <coughs> добре, идваше с мене. Така, скучи, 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 скучи. Не мога да скоча. Ти го стук... Ей, браво, бе. Ти го счупи. Умри, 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 умри. Умри, бе. Ей, това голямото умря ли? Това беше лесно. Нека да го опитам само. А, а! Не, живо е всъщност. Мисля, че е живо, не съм сигурен. Така, ти вече не си живо. Нали? Това мисля, че се бъгна голямото. Не, мъртво е. Мъртво ли? О, мисля, че е мъртво. Ара, ли бе. Така, стамина, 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 стамина. Мога да ги пора. О, вау. Ти ми скара ангелите. Аре бе, аре бе, аре бе Колко още ще ми идвате? О боже мой, защо се качват така бързо на тия неща? Човек няма как да спаси от вас за 5 секунди А Разкари се от лицето ми И ти се разкари от лицето ми Ей, разкарахте ли всичките? Не, не са се разкарали всичките О, oh, фак Добре, внимателно, ай, не ай, инвентар. А, инвентар Ти какво си, ти имаш демидж Ти нямаш демидж Всъщност това трябваше да го паза, нали? Дай ми, дай ми ножчето. нощето. Така, къш, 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 къш. Оф, мамка му. А, кори найф, кори найф, кори найф, некакъв си нож. Честно казано не ми бука. Добре, ам... ти си букук. Мъчете, не, мъчете. Имаме две такива мъчетите, това е по-хубавото. Неохачет, Слотърхолс, Кливър, така, къш. Има нещо друго, което мога да хвърля, което не ми трябва този кролбар, не ми трябва. Аре, манито му. Така, внимателно, умри вече! Боже мой, безполезни нещастници сте! Стига, бе! Стига, бе! Стига, бе! Стига, бе! фак. Oh, мога да се дърпам към тях, яко. Така, ти спри се, защото те пора. Умри, умри, има зоми мен, нали? Има, да, има зоми с мен, факинг шит! Ела ми де, ела ми де, ела Айде, умри там! Цял внимателно. Ей, даже дигнах power level. О, oh, О, oh, прекрасно, сега ще бъде неефективно. Добре, дай да пим тебе. И, така. Ей, heavy speeding axe. Добре, това е хубаво. И, ти умри. <f> ти умря по най-някъде начин, който мога да си представиш. А, мисля, че трябва да се разкарам от тук, всъщност. Е, иска да ги всичките ти тия е простоти. Знаеш колко неща ще ми даде това нещо? И е, аз трябваше да ги обера, ама нищо. Гли, колко много неща не съм убрал тук. Заради вас, нещастници скапани. Умри. Сега вече може да ги обера на спокойствие? Не. Явно не. Явно няма спокойствие за мене. Ето това искам да го отворя, мамицата ти шибана. Знаеш какво ще го отворя? Ни пука. ще, ще го отворя? Ще направя, значи ще го отворя. Ама ако спеш да си! Да ще... Вече започвам да ми се нервирам на тия зомбита, защото само се мърдат, като ми нашат ножите пред тях. Умри. Бързо. Много бързо, много, много бързо. Не, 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 не. Не, да. Yes, yes. Браво, е, Отвори го, яко! Няма зомбите да мен, нали? Няма зомбите да с мен, Няма зомбите с мен, нали? Имам такова вече! Okay. Дай ми го отваря да го взема, защото е безплатно. <laughs> и е тука. Така че защо не. А, пластмаса и, и кол Нека да опипам тия зомбита. Тебе ще пипам, тебе ще опипам. Така. И повече не там няма да ходиме. Как трябва ми от тука? Ага. Това обяснява някои неща. А, добре, трябва да спамяме F като Алави. Е, добре. Може още да спам? Добре, няма нужда да спам още. Няма да боже, но това не е най-ефикасният начин, според мен, да се стигне това скапано на радиома. Е, какво да справим? Добре. Защо музиката е толкова интензивна? Нищо не се случва, което е толкова интензивно. Не бързаме за никъде, нали? Мисля. Отдолу е ме, Мисля, че бяхме отдолу и без това. О, не. Не, знам какво следва тук. Нека да го убият това за ми поне. И. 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 Казах ти. Не. Има ли други? Други отгоре, нали? Има някой отдолу под мен? Не, няма нищо. Добре, айде да си долу. И нека да започне лудницата. И вече умрях. <съпълзвър> а -а -а -а. Това е смешно, нали? Не, не е смешно изобщо. Добре, нагоре. Не, на... Мамка ти. Знаеш ли как? Така. Ха-ха! <път> Игра, на чукай си го. ха <път> ха Тук трябваше да бъде, нали? Или там. Защото там имаме също нещо? Нека ти видим кой имаме тук първо. Не, о, вау. Как се пускаш? О, окей, внимателно. Така, нека да обереме какво тука тук. О, Ео, Е, искам да убия. Не мога да го убия. Нищо. Полицейско оръжие, има много патрончета. Така, нека отворим тия кутийки тук. Видим какво има подаръци тук. Имаме стринг, имаме кафенце. Това аз също би безплатно, нали? Да, няко... Има храна. Тинкен и кафенце. Това ли е? А, и тук има още една котика. Така. Тук имаме жичка и кафенце. Много кафенце. Yes! Go! Yes, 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 yes. Точно каквото си поисках. За две дни. Няма значение. Така. А, аха, е, тук би трябвало да се кача от тук и после трябва да скача на ляво, ясно като. Но аз ще направя така. Му, ха, ха. Мога ли да се навъртам отгоре, всъщност? Знаеш, че аз мога. <laughs> Имам Grappling Hook, защото защо пък не? Я, нека се направим тарикати. О, виж, тайната стая. С 50 000 локпикинги такива. О, да, ще ги обръщам всичките. Ще обръщам играта. Ще обръщам играта. Ще скъсам! Ес, yes, има толкова много хубави неща тук сега. Oh! Фармер Шикал и Пауч. Това ще ми даде толкова много пари. Маля ще бъде богат. Най-богати Ей, за малко бе. Не, не, значи не сам. Е, как си щупиш? Маймуна. Но, не. Така ли беше? Да, така беше. Е, оцелихме го. Ние 14 такива. Така че едва ли ще бъде проблем. Има някакъв нож, който ми трябва. И ти какво имаш? Uh, нищо не сам, нищо не сам, насам, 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 насам. не, съм, не, съм, не, съм, не съм. О, не, ей, имам ти. Насам. О, да. Втория път го нацелих. Какво има в кутията, какво има в кутията, какво има в кутията? Има някакъв буклук. И това нещо. Което ни дава парички. Защото съм богаташ. Така, сега отиваме тук долу с Grappling разбира се, но начинът как ще го стигне в това място там без Grappling хук. дай ми това нещо, това не ми харесва, че ми дава много такива, но не ми пука. Колко процент е от играта? 78% съм от играта. Накрая съм сигурен, че ще има някоя бос битка. фак. Има ли начин да съм стелти? Тан, ти ме разбра, ти ме разбра, ти ме разбра! Ти ме разбра също! А, е, финиш, така. Финишираме го. Финишираме го, финишираме го, финишираме го, финишираме го, финишираме го. Финиш. А, така. А. Добро момче. Нека да те претърса. А, мога да го използвам като камуфлаж, верно бе. Умри, умри, сериозно. Ей, как не те финиширах? Така, финиширахме. Сега. В. Нека я използвам като камуфлаж. Трябва. Те няма да ми вират сега, няма да ми вират, нали? А, не ме виждат, А, аз съм умен човек Верно ме камуфлаж, като го използват те не те виждат Здрасти О, това е гениално Само не знам колко време трябва това камуфлаж Нека се възползваме, докато го имаме Йес yes! Аз съм гени! Нямаше нужда да ги бия всички тия бокуци Използвах камуфлаж Ей, всички сега ме разбраха, че съм тука, нали? Това е лошо. Това е лошо. Не се качи нагоре, моля те, не се качи нагоре, моля те, не се качи нагоре, моля те, не се качи нагоре. О, качат се нагоре, нали? Не, не се качат нагоре. О, oh, ес, yes, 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 yes. Yes. Това беше бързо. Май, наистина е бил прав, че доста бил бърз път ето тука. Това е красиво.

Okay. Това не звучи много обещаващо, нали знаеш? Това не звучи, хити добре. Само казвам. Нека да претърся всичко тук, защото знам, че ще стане нещо яко. Това е Medium. Искам... Виж колко много хелткит ми дава, това не е добре. Или просто винаги си ги давал, но аз просто не съм забелязвал. Може би така. А, нещо е друго, което мога да обера. Не. А, тебе. Не. Не. Добре. Нека да отворим е първо трудното. Времето ми много ми харесва, че да не въж... О, това беше за малко на пръв път. И, добър съм. Просто си го знаех. Така. Я виж това нещо. о, това е хубаво. Също това ще го взема. Инвентар. Ти, къде е това така, това е хубаво, това е хубаво, това... Не е хубаво. Ей, тази рена мачи е деца, то обълкук не ми тира изобщо. Сега трябва при джоба. Това не. При пред джоба претърса, всичко да кажа. А, насам, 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 На... Насам... Но, о, не. Браво, бе, от петия или шестия път. Но не щупих нищо, което е хубаво. Също така имам скил points, които трябва да си взема, но ме мързи в момента, така че нека ми даде една секунда. О, не, ай, добре. Skills. Скилз... Имам скилла в Power и в Survivor. Добре. Uh, learn how to tackle the infected while using camouflage without drawing unwanted attention. Не видва ли. Learn how to use to cut your score more critical cr crits. Не. Learn how to use electric fence traps. Не. Learn how to create four traps to deal with grenades. О, това е яко. Това ми харесва. Ще го взема. И след това ще, ще вземем Power level. Double damage dealt by throwing weapons. Не. Uh, не, strike the ground with the powerful blow, striking the same enemy, така, gives така, health fighting goons, demolishers. така, special enemies, powerful blow, така, което така, така, мисля, че има това нещо, това ми бие дава, това е хубаво, защото много така се фокусирам върху някои зомби, -то. определено го правя. А, uh, така, насам, не, насам, не, насам, значи тука, ей, hey! Yes! Брано на мене, оцелихме го, а, замързващи гранати. Това е супер, това звучи интересно. Това изобщо е не звучи много така странно. Така, токсични гранати, яко. А, вау. Тук е направо се скъсва да пръскава да му се не види. Да пръска, да се пръсква. Няма значение. Да, да се пръсква, сериозно ли? У, имаме нещо тайничко тука. Тук ще има зомби, тук ще има зомби, тук ще има зомби. Всеки ги инстинкт в мене каза, че тук ще има зомби. Няма зомби. Това не го очаквах. КА! <laughs> навън как гърми това е яко. И светката. Много се дразвам като светка навънка. Кеф ми е да съм си вкъщи и да знам, че навън няма зомбита. И просто така да си гледам през позореца и да съм сигушна под некое... Еп, mm. yep, ето го. Обичам да съм сигушна под някое какова... Как се вика хатия? Бланкет? на български, забравих думата. <gasps> Веднага го искам. <laughs> Стига си гърмямо, бе. Ще ли е, uh, е, uh, това е хубаво. Uh. Те ще те маскарам, така че. Ей, фоминго Да, както казах, обичам докато навънка вали дъжд така грамотевица, тъй като в момента не вали, обикновено така, както има грамотевица тук, в където живеем. Обичам да се скрия под някоя... Нека, кърпа как се нарича това нещо? Одяло, а така, това е думата, която търсех. Аз съм идиот. По някой път. Умри, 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 внимателно. Сега трябва да използваме камуфлаж, много внимателно. А, камуфлаж. О, видяме, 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 видяме. Вече не ме виждаш, нали? Добре, тече чите, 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 чи бързо. Ти не ме виждаш. Никой не ме вижда. О, това е много яко. Може, защото е пълно с зомбита, но не съм сигурен. Трябва да претърся всичко тук много бързо. Ти си, как си, как ме видя, бе? Умри, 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 по зомби. Се трябва да те претърси, трябва да използвам камуфлажа И на тебе. Добре, готови сме с камуфлажа. От това в голямото зоми, сега ще ме търси сега, нали? О, oh, фак. Нищо! Така... Ай, ще взема всички гол, сайде да майната му. Отдолу има нещо, какво търса? Няма да се бия с никой, нали? Не, няма да се бия с никой, надявам се. Дай ми ти всички си голос. Ужас, толкова много медицина има тука. Нищо не виждам заради тия кърви петна по екрана си. Добре, отвори го това тука. Аха!

мисля, че си напруха микрофона, но не съм сигурен. Ох, ти умря добре. О, боже мой, ти ми изкара ангелите. Също така не трябва да забравям, че може да не е тук. Така че не е задължително да проверяваме всичко тук. Кафенце и малко цигари. А, добре. Съгласен съм. На Ерико и си просто тук. Да да използвам към флажа, Мога ли? Да, мога. Да, сега да бягаме тук много бързо. Но, не ми прит много-много бързо, да го до там ще бъде от много време, но... Тичи, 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 тичи. Захвани се. Браво, бе, във въздуха се захванахме. Ние сме Спайдермен! <гълзвър> това беше на косъм да падна. Само казвам. Така, внимателно, внимателно, внимателно. Ох, сега ще падна тука. <гълзвър> Ти го каза? А, фак, паднах! <гълзвър> а, не, това беше много тъпо. А, разбрахме се, че падна. <гълзвър> не, не, не. Не. Не, nee, къде сега съм сега? О, фак. Добре, ето заради това иска да... <ръх> <ръх> Добре, worst bridge ever. Дай пак, втори опит на worst bridge. така. Разбрахме се. Много внимателно на този мост да не се претепеш както преди малко. Тъй като това беше много некадърно от моста страна. Да, признавам си. Скочи и внимателно. Добре, ето защо се на миналия път, защото скочиха накриво. Мога ли да се хвърля директно на това? <ръх> Пак си хвърлих долу бе. Майка ще се му убие пак. Времето направо се насира, сиродванка Хай. Чао, чао. Чао, чао. Лошичко. Ти го каза. И пълно с тях. Ау! Удари ме! What the fire? В кой контейнер. Аху, фак си чух гърми тук. Това е лудница. А, че тук има контейнер. Отгоре мога да вляза в него. Добре, добре, добре. Нищо не виждам. А, така. What? Тие ме плюят от всяка Така, а тук съм поне малко на спокойствие. Трябва да убия някой зомби, за да му взема простотите, за да мога да се измъкна. Имаш ли някой такова, ще знае такова за убиране? Не, нямаше. Добре. Къде друг да мога да се навра... Мисля, мога да се навра... А, ти гърмиш, нали? А, не, ти просто се гмуца тука. Рупайте, бе! О, и умря! Трябва да ти взема хамуфлажа много бързо, защото съм... Пич! Оф, момицата ти, грозно! Ще ти скъсам тъпите буквуци, които ми хвърляш. Знаеш ли гледа си работата? <gasps> Ивентар пълен, но аксес-карта. Yes, и съм съгласен. Мога ли да, да старя на това голямото нещо? Я да проме. Не, не, цепи толкова много да колкото казва иначе. О, не само свалих каската, но нищо повече. Пф, паднах, сори! Да е пак! О, убих го бе! Я, четири да го уби. Пак паднах, съжалявам. Една секунда сега ще убия. Една секунда сега ще те убия, казах. Това му свали каската. Това зомби му удари. И пак паднах. Ей, ти умря, и ти умря. Е, нека да ви убият тези зомби, защото писна вече от тях. Така, ти умря, ти умря и ти вече умря. Казах, че да, да ви убира тези зомбита. Аре, умри, бе. Кои са живи, кои не са? Това е много трудно да разбереш кое е зомби е живо, кое не Така, ти вече умря. Не, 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 не. Просто го видях как се хвърля върху мене. Добре, цепа ги в тиквата. Как ни им парят тъпите тикви? Аре, бе, падна ти Ти падна да на тиква. О, фак. Няма стамина, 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 стамина. Така, падна, да ти падне главата. Искам да ти падне скъпан да ти тиква. Да ти падна да ти падна тиквата. Падни, бе! Добре, благодаря ти. Искам сега да пребъркам тия пичове. О, инвентар пълен. А, имат някакви кирки. Ти имаш кирка поне. А, ти имаш някакви букуци. А, ти имаш някакъв камуфлаж, ти имаш някакъв бокук. Ето другия, бе. Той е на чук. Нека в Бокучев чук. Така. Нашият път е нагоре. Времето направо се е пръска. Това не е мой проблем. Надявам се. Тук ми е някакво много познато, но не е ми е познато също време. Но интересно, нямаше да ще разберем. Сега ще видим какво има на върха на тази скапана кула.